И здравейте хора, аз съм Стефан Пърсичен Геймплей и днес, както виждате, играем Майнкрафт в Резър България. И днес ще направя ревю на Резър България. Ако се чудите защо вече не качвам клипове на Adventure PvP, това е защото ми откаранаха ника и ми смениха паролата. Дълга история е за това. Да. Общо взето това ще бъде ревю. Както става 36 левела, ми е лесно. В момента съм с кит октомври, а не с фулка, защото нищо за сега да се направя фулка, пък и къде са ми диамантите? Добре, не ми дадоха диаманти. От Kickstarter ще ми дадат ли малко диаманти? Не ми дава диаманти. Шалко. Така, хвърлям си ги. Нямам право да си ги хвърля. Ето тук си ги оставя. Другите ще ги оставя. Къде да ги оставя? Отиваме да разгледаме варповете. Първия варп е Drop Party. Отиваме на варп Drop Party. Ето го Drop Party-то. Ето го Drop Party-то. Ето го Drop Party-то. Това взето е не е променено, но има супер яки промени в Резър България от преди. И да. Така. Сега отиваме на следващия Warp Enchant, който след клипа ще се енчант на малко фулки. И така да отиваме на Warp Enchant. Ето какво е Warp Enchant. Тук отгоре е спаунат. Имам ли 100 долара? Само да... Имам 400 на 100, окей. И тук си слагате нещо. И... да. Това е Warp Enchant. Ето тук даже може да го видите. Вижте, че има яки промени има в този сервер. Нека отидем в следващия Warp End. Това е Warp End. После другия клип може да се бием или... Не, няма да се бием, защото не ми стиска. Аз признавам, че съм базе по PvP. И да... Аз признавам, че съм базе по PvP. След клипа и съм базе. Така де, признах си. Мари за клипа. След правя ревю. Правя ревю. И така.
Това е Warp End, отиваме на другия Warp Faction Help. То ви е ясно, по принцип ви е ясно на хората как се правят факшн, как се добавят и как се махат. Поне ще ви го покажа за по-начинаещите. Първо как да си направим факшн. Create име на факшена. Как да поканим някой факшена. Invite add име на играча. Как да влезе в някой факшн. Join име на факшена, трябва да сте поканени, за да можете. Четвърто, как да изкараме някой от факшена. Kick име на играча. И пето, как да сетнем home на факшена. Отиваме на място, където искаме да станем home, къде искаме да сетнем home и пишем set home. Шесто, как да се защитим базата. Climb 1. Climb с защита на един чънк. Climb с 1, 2, 3 и 4 за защита на повече. Climb за и седмо, как да unclimb базата ни. Climb 1 за чънка на един чънк. Добре. Осмо. Те нататък вие се го прочетете. Следващия Warp е добре. Следващия Warp е Food. Гордо не съм ги разглеждал, но мисля, че същите. Отиваме на Warp Food. Видим. Ето го Warp Food. Много як. Подобрил се този сервер и то много. Отиваме на следващия Warp FPS. Отиваме на FPS. И добре. Долу е окей. Долу е PvP. Отиваме на следващия Warp. Набързо ще стане, имам още 4 минути. Отиваме на Warp. Jump. Отиваме на Warp Jump. 5 секунди. Така. 5 секунди. Ето го Warp Jump. Тук има невидими неща. Тоест купчета. И не можете да преминете. Отиваме на последващия Warp Nether. Тук има крафтинг тейбъл. Вау. Не съм го виждал. Отиваме Warp Nether. Ето го Warp Nether. След Bedrock, сигурен съм, че след Bedrock ще има PvP. Окей. Окей, това още взето е Warp-а. Repair. Shop. Ясно ви е SMS. Moon пише. Soon. Ете, Soon. И не видим блокчета. И да. Защото няма ранкове. И да. Нека изям този Apple. Така. Отиваме на последващия Warp. Sprint. Ясно ви е став. Ясно ви е Trade. Така. Отиваме на Warp Trade. Аре по-бързо е. И общо взето това е Warp Trade. И до скоро. Абонирайте се за мен. Лайкнете клипа. Коментирайте. Какво искате другия клип да снимам. И чао.